родните киноекрани можете да гледате новия филм на режисьора Жако Диар, Емилия Перес. Лентата, разпространявана от Бета Филм, попада в селекцията на фестивала Сина Либри. Екипът ни присъства на официалната премиера на продукцията, която се състоя по време на 77-то издание на филмовия фестивал в Кан. Здравейте от Червения килим в Кан, където официално беше открито 77-то издание на филмовия фестивал в Кан. Тази година престижният кинофорум започна с филма Второ действие на режисьора Квентин Дюпьо. А една от най-очакваните продукции е Емилия Перес на режисьора Жако Диар. Сеньора! Си? Рита Мора, талантлива адвокатка по наказателни дела от град Мексико, е претоварена, нископлатена и потисната. Един ден тя получава телефонно обаждане от влиятелен непознат на име Манитас, който се оказва страховит бос на картел. Той отправя тайно и доста щедро предложение към Рита да му помогне да изчезне от настоящия си живот, включително от ежедневието на децата и съпругата си Джеси, за да продължи сам живота си като жена. Следва сърцераздирателна поредица от сцени, от които Манитас изплува като блестящата Емилия Перес, която години по-късно отново ще потърси път към семейството си. Misma. No piensas de vez en cuando en todo lo que hizo Manitas. Ya no sé quién es Manitas. Una condena. No reconozco tu voz. ¿Son amigos? По червения килим в Кан премина целият актьорски състав на продукцията, начело с режисьора Жако Диар. В главните роли влизат Карла София Гаскон, Зои Салдана, Селена Гомес и Адриана Пас. Филмът беше удостоен с наградата на журито, а всичките си поделиха статуетката за най-добра женска роля, след което продукцията продължи да жене успехи на фестивалите в Сан Себастиан, Торонто и Лондон. И още, мюзикълът е избран от Франция да се състезава в категорията за най-добър международен филм на наградите Оскар. След 6-годишна пауза, модното шоу на Victoria's Secret се завърна. Супермоделите Адриана Лима, Алесандра Амброзио, Бела и Джиджи Хадид, Бехати Принсло и Канди Суанопол отново нагорещиха страстите с перфектните си форми, изваяни тела и чаровни усмивки. Интересен факт беше, че на бляскавото ревю в Нью Йорк се качиха и едни от най-известните модели от 90-те години – Карла Бруни, Ева Херцигова и Кейт Мос. В дефилето имаше и плюс-сайз модели, представени от Ашли Греъм. На сцената се качи неустаряващата Шер, която изпълни песните Strong Enough и Believe.